Отново, добре дошли в Minecraft Survival, трети епизод. Тук, както виждате, не става нощ. А тук има и зомбита. Трябва да ги убиеме. Той мистер зомби. Съжалявам, но сега ще те убия. О, имаме си ендермен. О, скелетон. Май трябва да бягаме. Някъде, където няма такива. О, не. Не можем да тичаме, може би. Ето тук. Ще преспим. И ще видим на сутринта. Къде са тези зомбита? Ето тук идва. Къде сте ми сте зомби? Чао. О, бие ми дамидж. Има и един такъв в езерото. Мистер зомби, съжалявам, но сега ще те убия. Преди да се попалиш. О, сега съм хънгър. Нищо. Да си взема леквото. И да потегляме. Може би ще си направим къща тук. Или просто ще наберем малко ресурси. Например, ето сега тук тези кравички тук. Много съжалявам, но ще ги убием, защото ни трябва кожа. Нямам достатъчно кожа отново. Нищо. Тук имаме овце, но те ни трябват, тъй като вече имаме легло. Така, понеже съм обещал да не читвам. Няма да читвам. Така, ще минаваме нататък. Сега ще вземем и това, защото може да направим захар. За пай. Определено ще ни потрябва за пай. Така. Ще отседнем тук, за да си изпечем малко храна. Дами и господа, вече сме на 6-ти левел. Какъв късмет. До сега, тук ще се опитаме. Също ще отсека ето и дърво. Вече не можем да тичаме. Добре, 3. Ето тези. Дайте сега да пробваме печен зайк. 2,5 същица. Уау, това е много малко. Рядко се срещат зайци. Всъщност се говори, че има някакъв зайкобиец. Не съм сигурен, защото аз не съм играл оригиналната версия на Minecraft за компютър. И затова не съм сигурен дали има такъв наистина убиец зайк. Ще бъде много шантово. Пръчка, магическа пръчка. Така, айде сега да вземем стековете. Да изпечем и другия стек, тъй като ни трябва. Ще ядем стекове. Така, всъщност от заешката кожа ще направим още една кожа, ще си направим бутуш. Първата ни броня, дами и господа, бутуши. Кожени бутуши.
Да видим дали се изпекло се. Хайде да потекаме. Бутуши ще ни помогнат да нагазим водата. Сега и това. Мисля, че тук падна. Не, определено. Нека да потегляме към пустинята. Всъщност не бяхме ли в тази местност? Странно. Ще отбележа тук с някакъв знак. Ето така, например, че сме били. Не, определено не сме били. Тук има сандстоун. Всъщност аз ще го изкопаеме. Защото ни трябва такова. Защото може би ще си правим нещо като замък такова. Яко е. Нека да започваме. Да го копаем. Ще направим 2 стака от него и ще видим какво ще правим с него после. Колко имам сега? 32. А сега имам 48. Къде се чува този? Тук имаме зайчета. Зайчетата са си зайчета. Сигурно ще спавим нещо като къща, но всъщност може и 3 стака да намерим от него, докато ни счупи кирката. Когато ни се счупи кирката, сигурно ще спрем. Или пък ще си направим много и ще продължим. Или пък с дървената кирка. Не видим сега колко събрахме. 1 стак и половина. Долу. Не точно и половина, не. Още малко. Ето, счупени се кирката. 60. Имаме дървена. Опа. И още 4 направих. Сега ще трябва да направя поне 30 още. С тази дървена кирка. Усещам, че ще бъде отекчаващо бавно и ужасно. Но ще трябва да го направим. Тя ще се счупи. Да, вече се счупи. Надявам се да сме събрали 25. Добре. Сега ще си направим още една каменна кирка. И нека да продължим нашето пътешествие. Как бягат тези зайци? Така, да видим натам. Всъщност, аз търся нещо като... какво е? Там има лава. Надявам се да има нещо при лавата или не. Нищо няма. Просто лава. Така. Може би натам отново е пустиня или... Ще видим. Ще обиколим натам. Не, трябва да отидем натам всеки случай. Опа, малко се. Време за обяд.
ръката. Сега е време... Опа, ударих се отново. Там по-добре да не ходим, защото когато има такива високи планини, там обикновено нищо не се среща. Тук има зайчето още. И пустинята свършва тук. Не намерихме темпо. За жалост. Но там, както виждам, има и кафяви зайци. Ето да ги видим по-близо, ето така. Кафяви зайци. Става нощ. И не се знае какво ще правиме. Имаме достатъчно да сигурно ще преспим. Този епизод ще бъде по-дълъг, по-голям. Всъщност ще правим 2 епизода в един. Така. Сега ще сложим крафтинг тейбъл тук и ще направим тъмна лодка. Така. Една дървена лопата и ето лодката. Добре, вече сме готови с лодката. Нека да я пуснем да плава. Лодките са доста по-бързи. По-трудни за управляване. Махни се, пасе. Кой ме? Къш пасе. Дали пасето е виновно или просто трябва? Пасето се качи. Странна работа.